Здравейте, уважаеми зрители! Тази вечер в рамките на предаването Варна днес, телевизия Варна и информационният сайт властта.com представят поредния предизборен дебат. Този път диспутът ще е между кандидати за общински съветници. Темата е здравеопазване и социални дейности. Но първо да ви представя кандидатите, които ще дебатират тази вечер. Те ще се изказват по азбучен ред според имената, като регламента предвижда всеки да има по 4 минути 4 пъти в рамките на диспута. При нас са Бранимир Балачев от политическо движение Социал-демократи, доктор Веселин Балкански, Българска партия Либерали, доктор Ивайло Бойджиев, Коалиция Промяна за Варна, доцент Иван Гълъбов от НДСВ и доктор Илия Катранджиев, партия на Зелените. Модератор на дебата, както и преди, е Веселина Савова, собственик и главен редактор на информационния сайт властта.com. Добър вечер и от мен и на участниците, най-вече на тях, защото са се осмелили днес да дойдат тук на този диспут. Знаете, че в момента малко трудно става това. В България като че ли избягват хората, политиците, тази форма на изява. Благодаря ви, че сте тук и че уважавате всички, които биха искали да чуят в един дебат различни позиции, за да могат да избират наистина осъзнато. Темата е много важна за варненци, затова предлагам да започнем и то с тези ваши първи изявления. След това, разбира се, по темата ще ви задам въпроси, вие ще имате право да задавате един на друг. И тъй като реда, както е вече по изборния кодекс е уточнено, трябва да се тегли по азбучен ред, първо ще дам думата на господин Бранимир Балачев за тези негови 4 минути като изявление в тази тема. Благодаря ти, Ваше. Добър вечер на колегите първо, на всички зрители, на вас като модератори тази вечер. Най-вероятно една голяма част от зрителите не се чудят какво прави един юрист на този дебат, а за тези, които може би се чудят какво правя аз тук, без титлата доктор пред себе си, искам да напомня само, че в продължение на 4 години, през мандата 2003-2007 година, бях председател на здравната комисия към Общинския съвет Варна и ми се струва, че това, мога смело да кажа, бяха едни от най-добрите години за общинското здравеопазване. Затова тази тема ми е много позната. Аз твърдя, че за тези 4 години научих много за здравеопазването като цяло. Опитах се, доколкото ми бяха силите, да предизвикам промяна в мисленето първо за общинското здравеопазване. Постарах се да преодолея негласната борба между общинско и държавно здравеопазване, доколкото имаше такива симптоми. И изградихме една концепция, може би също много малко се спомнят, че имаше приета от Общинския съвет Варна, именно по мое предложение, концепция за развитие на общинското здравеопазване за следващите 10 години. За съжаление, тази концепция през следващия мандат, който според мен добре е, че завърши, беше забравена и това, което ние успяхме да постигнем заедно с избраните по мое време управители на общински лечебни заведения, струва ми се, че постепенно във времето беше заличено и в момента смея да твърдя, имам поглед върху нещата, комуникирам с хората, имам срещи и с избиратели, които посещават от категорията на социално слабите, защото това са предимно хората, които посещават общинските лечебни заведения, преди всичко поликлиниките и специализираните болници към община Варна. Смятам, че отстъплението е много сериозно и действително този дебат, който водим тази вечер, има за цел да покажем, всеки един от нас, разбира се, доколко и как вижда развитието през следващите години. Аз ще се придържам към това, което съм правил през този мандат 2003-2007 и смятам, че с правомощията, които ще имаме като общински съветници в община Варна, ще успеем да реализираме програмата, която приехме през 2006 година.
Благодаря, господин Балачев. Сякаш по часовник уточнявате времето, което ви се полага за първото изявление. Следва господин Балкански. Благодаря ви за това, че ми дадохте думата. Преди да започна, искам да направя едно уточнение, че аз съм кандидат за общински съветник от гражданската листа на Добромир Джиков и тя е под номер 49. По отношение на проблемите на здравеопазването, можем да кажем няколко неща и нека да бъдат добре чути от варненци. Първото, което е, изненадваме, че на тази дискусия не са се явили представители на тези, които в телевизия 7 при диспута, който беше с господин Бареков, бяха обявени, че някой от тях ще бъде кандидат за кмет на Варна. Най-вероятно те нямат позиция или нямат виждане дали във Варна има проблеми или не. А проблеми в здравеопазването има, както в България, така и във Варна. И тези проблеми могат да бъдат разделени в няколко направления. Първото направление, това са структурни проблеми. Второто направление е финансови проблеми. А третото направление са кадрови проблеми. Като бивш директор на регионалния център по здравеопазване в Варна и служител на министъра на здравеопазването, съм полагал много усилия, правил съм много предложения за промяна на нормативната уредба и тя да бъде такава, че здравеопазната система да защитава интересите на пациентите и при запазване правата и достигнатите приоритети или привилегии, които са дадени на тези, които се грижат за нашето здраве. Последният проблем, за който споменах, това е кадровия и затова ще започна от него. Към настоящия момент в здравеопазването и във Варна и в национален мащаб има недостиг от специалисти по определени специалности. В близките 5 до 10 години ние ще имаме много по-сериозен проблем. Просто няма да има кой да лекува гражданите на Варна. Това се дължи на няколко причини. Първото, което е, няма регламент, който да гарантира, че след 5 или 10 години лекарите, които завършват медицина, ще работят в системата на здравеопазването, а такава е практиката към настоящия момент. Колегите завършват, търсят си друга работа, като дистрибутори, представители на фирми, и все по-малко и малко колеги започват работа в медицинската практика. Значително малък е броя на колегите, които започват в практики за първична медицинска помощ. Това най-вероятно се явява като непривлекателна дейност. Второ, всички търсят възможност да специализират в една или друга насока и тъй като не могат да осигурят тази възможност и държавата не може да ги осигури, те на практика не работят по специалността или за това, за което са учили. В тази връзка е възможно да бъде решен проблема по няколко начина. Един е на централно ниво, ако бъде регламентирано, че при обучението на студентите държавна поръчка има задължително разпределение и колегите да работят няколко години. Защото те са получили своето образование с нашите пари, за да могат нас да ни лекуват в бъдеще. Втората възможност, която съществува, е община Варна да проведе такава политика, с която след анализ на потребности от медицински специалисти в бъдеще, да бъдат отпуснати и регламентирани стипендии, с които да бъдат подпомагани финансово студентите и след като завършат по определен период от време, те да работят за нашето здравеопазване. И третата възможност, която съществува, която е и също така голяма степен възможност да бъде реализирана, това е самите лечебни заведения, съобразно своите потребности, да отпускат стипендии, за да могат да осигурят специалисти, които да работят в лечебното заведение и да гарантират здравето и здравното обслужване на гражданите на